И така, хора, добре дошли в следващия влог. Епа, падна. Който записвам, къде се намирам в момента. Почти в къща съм си. Вижте тая кола. Просто погледнете, чекайте да ви възколи. Погледнете. Кола е от Виана. Ще свали малко. Това мисля, че е BMW. Но съм сигурен, да. Така. Реших, докато прибирам към вкъщи, да снимам нещо като влог. Нещо подобно. Вижте каква зима е, просто не е истина. Бати зимата. Бати чудо. Е, тук е шел. Там е колата, която правихме. Петрол. Да. Хора, гледайте. Бахте тога. Хора, дехме много секси количка. Така. Ето е. Ето количката, сега ще отидам до там. Там да изчакаме тук. Той господин да мине. По-сладко кученце. Така, сега. Трябва да нямам, защото при малко почти паднах. Как слязох. Ето я. Хора, как може да има така буря. Вчера бях ебахти бурата. Имаше супер много преспи. Ето я, колата. Ето ме. Колко съм красив. Вижте колко е прекрасно просто. Превъзходно. Хора, ако се чудите, тук що се тръшнах в снега. Беше тъпа идея, но... Майната му. Ето. Вижте на мене. Горе нещо се случва. Идвате коли оттам. Не? Хайде, ще ходим. Хора, гледайте колко яко изглежда. Просто... Не е истина. Това е готино. Аз съм близо тук. Почти да вкъщи съм си. Вижте колко коли има просто. Вижте ми ръкавицата. Това ми е секси ръкавицата. Както бях почнал да казвам, чаках по принцип трамвай. О, много надолу. Чаках трамвай. Но имаше 10 минути. И реших да не чакам в този студ. Ето краката са ми в сняг, целите не се усещам краката. Между другото е тая ябълка, много вкусна. И... Реших да чакам уж. Но накрая се отказах и тръгнах. И се сетих по средата на пътя, абе. Аз ще поднес снимам една влоговица. Ето ме мене да ме видите. Да, това съм аз, ако се чуете. Това ми е дисфейса вече. Моя, преди бях с дълга коса. Ако намеря снимка, ще ви сложа. Но видите как съм изглеждал преди. Това ми е батерията, ако се чуете. Ба, ти хора, сега изглежда много е. Имам пати, пряспата. Чекайте да видя колко батерия са 15. Това тук е бати, пряспата. Почти до вкъщи сме, като е готово. Естествено, няма да ви показвам къде живея, защото аз не съм някакъв от. Ето. Знам, че се дръсна много камерата, обаче ходи се път. Тези яки крака, които сте едете в сняг. Ето го автобуса, някакъв гол педерас на него. Така... Ходя... Джапа в този снимка. Някой ден ще има кипията от тука. От това голо пространство. Извинете. Но е хубаво времето. Нали, красиво, не е хубаво. Красиво. Колите са просто затрупани догоре, които не са мърдали. Днеска се пак, естествено. И така, хора, ще се върна след мъничко.
Така, хора. Здравейте. Ришко. Вижте ми котката. Да. И така, хора. Надявам се да ви е харесал този влог. То не, че е този влог, ами нещо по средата. Правя край в момента. Това е някъде час след като съм се прибрал в нас. Два някъде. Ришко, стига. Много обичастни тези. Някъде 2 часа след като съм се прибрал. И реших да свърша този влог, защото... Кой? И надявам се да ви е харесал това, да ви е харесал това нещо подобно на влог. Чакайте да се обърна така. И реших просто да го направя, докато се прибирам. Да видите... Не мога да говоря каква е зима и какъв е ужас отвънка. Да видите как се преживявам аз, как се прибирам. Котка, котка, снимам те, Ришко, снимам те. Снимам те, маймун. И така, хора, това беше всичко от мен. От мен за днес. Довиждане и до нови срещи, негачета.